Никога няма да имаш пари, ако не разбереш, че заплатата не показва колко си богат. И понеже сега си мислиш, че си много умен, ще задам един простичък въпрос. Колко време ланколо ще изкараш, ако утре останеш без работа? Познавам хора, които изкарват по 5000 евро и ако останат днес без работа, след 2 месеца ще крякат. И такива, които изкарват доста по-малко, но управляват по-добре парите си. Просто защото имат авариен фонд. Ти имаш ли такъв ланколо, понеже си мислиш за много умен? Имаш ли такъв? Или караш ден за ден? В крайна сметка не заплатата определя колко си богат и не това колко пари изкарваш днес определя какво ще бъде твоето утре. Управлението на парите ти определя какво ще бъде твоето утре. Ако съгласен с мен, последвай, ако ли не, ме напсувай в коментар по това видео, ма качествено,